Здравейте на всички! Аз съм Милен Колев, най-непопулярният влогър, който ще ти говори за най-популярните неща в света. Точно така, започвам с нова поредица, която ще се казва 10 факта. В тази поредица ще говоря за най-нашумелите, най-интересните и най-популярните неща в света и нещата, които искате да знаете около тях. Така че останете в канала ми, за да гледате най-интересните факти за Pokemon Go. Аз се нарежда това, че Pokemon Go изпреварва по популярност всички социални мрежи без Facebook, тъй като Facebook е на първо място в света с над 1 милиард тегления. Но Pokemon Go доста напредва и това е доста голям факт за всички социални мрежи като Instagram, Twitter и всички останали. Трето място застава това, че Pokemon Go кара хората да се движат повече. Точно така. За да отворите едно яйце в Pokemon Go, вие трябва да се движите 2, 5 или 10 км, за да може вие да отворите рядко и по-рядко яйце и така да се получи по-хубав покемон. Така че движете се повече, за да имате по-хубави покемони. На общо място се нарежда това, че американците за първи път използват метричната система. Метричната система, това е преобразуването мили в километри и обратно. Никога до сега те не са използвали тази метрична система, затова Pokemon Go е накарал милиони американци да се замислят и в използването на метричната система. На седмо място се нарежда това, че хората плащат, за да намират своите покемони. Точно така, може да звучи малко налудничево, но тези, които нямат шофьорска книжка или нямат кола, карат други познати или дори непознати, да ги закарат на някаква дестинация, за да се хванат своя покемон. Звучи налудничево, но е факт. Шесто място се нарежда това, че играта помага с престъпността в Америка. Престъпността е намалява с цели 2% поради факта, че престъпниците нямат как да извършват своите грабежи, обири и така нататък, поради факта, че улиците са доста оживени и поради факта, че играта се играе от прекалено много хора. Факт номер 5 за Pokemon Go е, че носи 20 милиона дневно на Nintendo, една от най-големите компютърни компании, която беше загубила доста трейдинга в последните години с излизането на последните си игри, но Pokemon Go ги издигна в класациите отново. На четвърта позиция се нарежда това, че Pokemon Go има фалшиви игри, които биха накарали доста потребители да загубят някой друг долар, поради факта, че има пиратски версии и тъмни версии, които са неоригинални. Ето място се нарежда това, че Pokemon Go генерира прекалено много информация, но явно това не е никакъв проблем за потребителите на Pokemon Go, а Nintendo заявяват, че не използват събраната информация за дадени цели, освен Pokemon Go, разбира се. За използването на Pokemon Go ние трябва да използваме GPS системата си, мобилни данни или Wi-Fi данни. На второ място се нарежда това, че Pokemon Go развива бизнеса. Как така развива бизнесът, се чудите? Но е много лесно. В Pokemon Go има наречени Pokemon станции. Тези Pokemon станции могат да бъдат в близост до някакви различни актуални заведения или различни други обществени сгради, които могат да накарат прекалено много хора да отидат там и да посетят самата сграда с посещаването на Pokemon стопа. Но това не е никакъв проблем за държателите на тези сгради, защото те получават големи приходи с самата игра. Първо място е това, че Pokemon Go смесва виртуалната реалност с реалния свят. И това е доста интересно, защото никога до сега не е била направена такава игра, която да смесва реалността с виртуалността. Защо се чудите? Ами, много лесно. Когато вие играете Pokemon Go, използвате вашата камера, която прави така, че покемоните да бъдат в реално време и вие да ги хващате в реалния свят. Но всъщност това е и виртуален свят. Това бяха всички 10 факта за Pokemon Go. Надявам се да сте харесали моето видео и ако ви е харесало, може да натиснете subscribe бутона под видеото, да го харесате, да го споделите и каквото друго пожелаете. Аз бях Милен Колев, а това бяха 10 факта.